стигнахме до Латвия с кола. Ой, бля, извини. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Добре. Где наш? С камера. Да. Не настъпвай мен, моля, не настъпвай мен. Извинявай за това. Аз Къде е наш клас? малко чух. Къде е наш клас? Това. Да, полный пиздец. Да. Това е ясно. Ага. Борисич. Борисич. С камера. Да, с камера. Защо? Защо си с камера? Ти защо с камера? Защото аз говоря на тебе. Къде е Бобка? Къде е Бобка? Не знам. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Аз не мислям нищо. Да, не мога да вярвам. Аз видял Арина там. Да, аз също. Защо? О, докторе! О, Марисик! Докторе, другата ръка дай, какво това? Извинявам се. Докторска работа. Добре ти? Супер. Долу си пораснал? Заяко? Той пак снима. Да, аз... Ама вече има напредък, виж има паназон. Има паназон. Не е онова мъничкото. На кой ще класен тази година? На цялото училище. Сериозно ли? Не вярваш ли? Сериозен ли сте? Кой ни пусна